Здравствуйте, ребята! Не, малко по-сериозно да минем са. Аз съм Веном 961 и тоя клип е за Lino.com. Да, доста съм сериозен. Няма що. И днес ще играм на City Section. Нека изберем нещо, което да е по-хардкор. Това изглежда доста тропично, водата вече не е толкова хардкор. Има доста... Не, Water трудно ще се добива там. Може би е тук. Ще добре, нека Create City и нека American Roads, окей, нека напишем City-то. Както каза госпожата ми по-немски, Bulgarian. Или за да бъдем по-добри, Aus Bulgarian. Жалко, че няма уния гадните... Умляут, амляут и разни такива прости. И отново продължавам да не съм сериозен, не знам защо. Може би защото съм... Верно 961. Може би защото имам зелена химикалка. Или може би защото не съм си предал бележката, за да ми извинят отсъствието. Не се знае. Така. И най-важното от началото са, което винаги всеки трябва да направи, е да разгледа добре терена. Не шугам се. Само малко тук да го наклоним това. Ротейта. What the fuck, как мога се ротейтна е? Това малко жалко, ама е да кара. Искам е така под наклон да го ротейтна, ама е не ста. Та ще ни трябва сега някакси да го канекнем е това. Виждате, имаме ръкичка на готяна. Избираме то роуд. Тук си избираме някои от тези пътища, може би е този големия, ще е доста добър за свързване, все пак. А, е тук, окей. И цъкът сега към фърнете, а, така. Готово. Виждате, че доста гаден релеф съм избрал аз, но това справим. Сега трябва да построиме... Абе, мръди малко тук, бе. Гледай го. Не искам да цъкам нищо, мръди си тук. А, така. Доста е удобна така резолюция си играем, а това справим. Даже не може да се скилват. Таун хал, доста важно. Може би... Не, просто не мога да коментирам как са направили то релеф. Въобще, не знам, много ще ми е трудно да построя къща така. Значи сега, от тук би трябвало да построим, може би... Ето това ще построим, то май друго не може. Значи за мен е доста важно да ги построя тези далеч от самият град, т.е. самия вход на града. Сега нека построим къщи. Unskilled workers, ето така ще ги маркираме и ще построим няколко, може би ето така. Хайде. И ето така ще е са окей. Да, доста окей няма що. Това ми напомня на пътищата в Сан Франциско, но нека просто започнем играта. Виждате, че тези Unskilled workers не са някакви мега работници, те си просто е такива за сефте, колко да ги турят. Industry. Разбира се, че нещо трябва да построим преди това. Какво беше са? Retail Zone. Не, още... Да, ще ни трябва Retail Zone после. Така че може би нека построим едно. Хайде, не? Въобще е много гавен терен. Много трудно се строи на такъв терен. Добре. Place Heavy Industries. То даже пише какво да построим. Значи... Да видим Industry, да видим сега Offices. Това ли са Heavy Industries? Ето Heavy Industries. Нека построим някой, което тук, например. Ето така. Готово. Това много гадно съм го построил тук като някакъв ламер, ама... Това се прави. Затова ще построим тук... Да видим какво ще построим. Тези малките пътчета. Ето така. Аре. И ще го свържим. Някак си сега ще видим как ще го свържим. Просто не дава да го свържа никак си. Трябва да направим някакси и да мога свързва с вистия дискриминация. Продължавам. А, ето, построи го. Готово. Цъкам и готово. Построихме го. Може да се построят декорации и други неща. Както виждате. Та за сега, какво иска сега? Things are quiet ми пише. Пише, че всичко окей тук. Тук всичко окей. Тук.
То не мога да се видят, ако не се лъжа. Но вероятно нещо ще ви започне да поиска да, за да сторя. Ето виждате, More Housing, демек. Нашите приятели искат повече постройки. Най-вероятно... Unskilled workers, skilled workers. Те... Skilled workers още няма да ни потрябва, ще видите защо. Те са за по-тежка работа, то ще си изпише даже кога ще ни потрябват. Мисля, не по-тежка работа, ви такива деца с висше образование да се каже. Доста глупаво говоря, не знам как просто го казвам това. Добре, доста добре. Things are quiet. А тук е кметството, ако не знаете. Между другото хора би трябвало да се разхожат, ето ги. Разхожат се хората из града. Ето пише даже, че и качеството на околната среда е доста добро. Вижте, че нашето граче е доста малко. Но ще изчакам още един-два квеста и ще спър клип. Няма се да правя някакъв мега дълъг епизод. То тук е доста ефективно, мисля, че трябва да се... Мисля, че можеш да се направи някакви станции тук. В новата, не съм сигурен. Та важното е тук да не сте на минус. Все още съм. We need unskilled workers. Което значи, че трябва да построим още такива за къщи. Е така. Не по-скоро, ето така. Това не съвпада въобще с гнусния ъгъл. Така че така, аре, оп. Не, нито въобще, не знам. Много трудно ще се разправям с тази игра. Не съм свикнал да строя така. Е, така, може би ще го свържим този път. Аре, не. Видите, че доста... Но просто много гаден терен избрах. Може би трябваше да избера... Ето тук някъде да го построя града, ама... Като за начало на града е доста добре това. Това не знам какво означава, мисля, че не е много добре. Таксите, да, мисля, че таксите нещо се знае. Трябва тук да построя... Вероятно къщи или какво? Не, едва ли. Unity, построили сме. Сега ще покажа тук какво да запълвате празните места, което е доста готино. Ето тук избирате цак. Ето построихме една градинка. Ето сега ще построиме... Какво ще построим тук? Ето сега ще видите. Оп, ето построихме. Само че аз съм си намалил малко видимостта. Смисъл от по-далече графиката е по-лайняна. Така съм си направил. Ария not enclosed by roads. На, това, това си е застроението. Окей. Skilled works, мисля, че трябва да сложим няколко. Те обаче ще ги... Ях обаче ще ги направим... Ето така да сте. Да, тук ще ги отделим все пак. Няма да... Да знам къде стоя skilled works, къде стоя unskilled works. Пиши, че ми иска unskilled workers. Нека посредим, ето. Ето тук някъде. Да видим сега. Оп. Не, ясно, че няма да иска на тази страна. Аз, че няма да иска на тази гнусна страна. Затова може изберете друг начин да ги построите по този начин. Оп. И ето така ги свързват. Това е... Да, една къща за... А, да ви го... Това също е доста добър начин да се строят. Ето така, строите няколко напред. То... то ви ги построява. Не така. Виждате. Оп. Ебе. Построихме доста къщички. Ето виждате как. Доста unskilled work си имаме вече. И това беше всичко от мен за този клип. Ако искате да направя някакъв такъв геймплей клип, епизод или нещо такова, аз едва ще направя да. Все пак пишете, ако ви е интересна играта. Според мен доста забавна. Да се забавна. И вече минусът гордо ми се правя. Така че това от мен всичко. Надявам се играта да ви харесва и клипа. Така че довиждане до следващия път.